Здравейте! Аз съм Агамел и това е Майнкрафт сериала ни епизод 1. Дай ще дам нов world, който е YouTube Survival S1 Survival Default. Добре. За всеки случай ще добавя читове, на всеки случай сега моля главно букви. YouTube Survival сезон 1. Много ми се ще съм на Extreme Hills, защото много обичам да оцелявам на тях. Сега май съм написвал, но с времето ще го правя. Това е защото не съм развит, аз винаги така правя. Чай сеща. Написвал съм. Видите скина, много як. Най-жълтати на картинка на монстър. Имам съм пик. Сега не съм скупена, ползвам просто катник. Сега доста хубав свят, има пещеричка. Ай, доста голяма, като гледам, екстра. Пак да събера, написва съм. Ще го променя, като се развия малко. Крие желязо, нещо аба. И направя някакъв меч, отивам. Еди, какво си приемам, като си направя каменен меч, ще на изи, като си направя друг, като си направя железни. Като си направя железни, ще на нормално, вероятно или да, нещо такова, както се развия. Сега, ще казват, че не бия първо да си правиш къща, аз пък не си правя къща. Така, защото обичам да си правя къща. Само, че не знам каква ще е. Може трябваше да направя план. Защото е важно, като гледам, нямам много тук. Мога да направя на Skyblock. Между другото, след този клип ще изтегля Sleeping Dogs. Ще се пробвам да го инсталирам и ако тръгне. Сега знам как се инсталира, но ако тръгне, ще е супер. И сега, ако мога ми помогнете как да си направя Origin аккаунт, защото си купих Need for Speed Run, че иска да ми иска Origin аккаунт. Ако мога да ми помогнете, моля ви в коментарите отдолу. Аз ще помоля един приятел да ми рекламира клипа, специално да пусне, да спами малко. Защото за да ми помогнете за Origin аккаунта, не че нещо, много искам да инсталирам Need for Speed Run, за да снимам на нея, може би. Малко лагва. Сега ще го правя. Аз максимум. Ще го направя много за всеки случай. Тини. Short. Off. Да, много. За всеки случай. Normal, large. Outstone. Ето долу. Така ма е по-добре. Стига. Добре. Сега може да си направя една брадвичка, за да тука колко си може повече дърва. Сега искам да си сваля, ще си сваля един текстчър пак, защото си преинсталирах Майнкрафта. Да си преинсталирах Майнкрафта и ми изчезнах абсолютно всички неща. Така лаги. Там бях с Optifine, така че. Добре, сега, ако лаги, извинете, клипа ще е забързан, първо за да променя. Също това, той ще е забързан, но заради лага. И, защото, в принцип, изглежда по-яко, не знам да. Но ще реша с времето дали другите са забързани. Първи ще е забързан, то е ясно. Първо тук, за да гледам колко имам. За да събера по колкото се може повече дърво. Ще направя някаква дупка. Ще направя шелтер, не къща. И може би ще експлорна малко за някакъв друг байл. В смисъл, не друг байл, ми в принцип искам на Extreme Hills. В принцип, защото много обичам. В принцип, във всички сървъри, които играя, съм на Extreme Hills. Защото там в принцип, като си направя резиденция и в принцип много яко. На сървъри не знам дали ще имам, защото все като цяла някакъв PvP сървър и трябва да знаеш, да си направя къщичка и после някакво не че садвам, как си де. Сега ще го забързам да стане по-малък клипа, не че нещо. В принцип ще е дълъг, някъде 20 минути да речем, защото аз в принцип обичам да са по-дълги. Дълго, защото се развивам аз в принцип малко по-бавно. Главно заради компютъра, защото съм на лаптоп.
но ще купувам голяма машина, ще купувам компютър за учебната година, то е ясно. Въпреки че нямам много време за компютъра. В принцип трябва, защото аз правя скинове сам, правя paint jobs. Ще покажа един клип как да си направите. Смисъл, аз paint jobs не правя. Вчера направих първия си paint job, но се получи добре, само че имах някакъв бък и да се получи черно-бял. А го правих с Photoshop. Но както и да ще видя. Кирка точно малко ще свърши. Събрах доста дърво. Но ще стигне за оцеляване, като за един ден ще стигне. Снимах маратон, но не се получи, няма да го качвам. Казвам, това ще ми е първия клип, защото имах доста отлагания за едно нещо, което за първия едит доста отлагах, защото по принцип сега... виждам, че има овци. Направя легло. Няма ли вода там? Нещо да скочи. Там виждам, че има желязо. Направя една каменна кирка, за да мога да го изкопам. Но първо си направи меч. Така. Но добре. Си направя първо една кирка. Ходи, изкопам желязото. С това ще го ставя тук. Така, 3 и още 5. За да направи меч. Аз после каменната кирка ще копам повече. Ще за печка и за такива. Добре, първо един меч. Вероятно трябва да го пусна на изи в момента. Дето като става нощ ще го пускам, защото да е по-забавно. Любимци, нали, без това през нощта се появят, освен крипарите, но аз много ги мразя тях. Едно оцеляване се провали заради крипър. Цяло доста оцелявания съм провалял, защото не ме бива много. Он бива да си играя за фън, но това няма да го провалям. Надявам се. В VBOX имам профил, линк ще има отдолу. Мога съм там преди да качвам на Сан Андреас, нищо друго. Защото не ми трябва да сме. Уау, това беше странно, че се звук. Надявам се, не сте го чули. Да сте го чули. Как игра? Сега... ако някой може да казва такива ефекти за Sony Vegas и да дава линкове най-вече, ще съм много благодарен за правя експеримент, който е доста важен. Така че доста ще ми помогнат, ако ми дадете. Абонирайте се, защото профил е нов. Ще ми помогнете, ако се абонирате, харесате клипа и не хейтвайте, защото не съм почитателна. В смисъл, обичам такива клипове, обаче не съм си имал много, винаги провалям нещо. Проваля са нещо винаги. Затова днес ще се постаря доста. Ако се провали нещо, че викам... че сега трябва да убием за... нищо не даде, бе. Сложих с мене. Желам, че ги убивам и жестоко. Не мога да ги размножавам в момента, но да си направя легалце. И още едно. Ета. Ще убия. Готово. Сега можеш да се екстрим хилсбам или нещо такова, не знам. Може за сега тук няма къде да живея, в принцип няма къде да си направя байо. Тук си някъде си направя. Някъде си направя шелтър, но най-вероятно тук ще ми стора. Ето, тук ще е. Аз между другото сега ще покажа една доста готина схема, която ще иска 2 врати. Не повече. В смисъл, тя схемата е доста готина и красива и предпазва от зомбите. Ще ви покажа. Само къде разчиствам. Няма лопатка. Добре, сега нека за дърта. Няма, трябва да изравним тук. Отново лагва. Обещавам следващия клип лага да се оправи. Смисъл, обещавам, но най-вероятно ще съм го оправил. Не защо, може би трябва да си рестартирам компа, не съм го рестартирал от много време. Защото в принцип го оставам в режим да спи. Затова, то пък и се стъмня. Значи, клипа не е станал дълъг. Сел. Добре, сега ще покажа схемата. За целта трябва да имате, в смисъл за целта трябва да имате 2 врати на къщата и с една ставано с 2 по-красиво. Иначе с една става някакси грозно. Трябва да сложите само
1 или ако сложите 2, но сега ще ви покажа сега нещо. Добре, сега, ще имам крафтинг тейбъл. Добре, имам крафтинг тейбъл тук. Печка. И останаха 5, супер. Защото в Майнкрафт 1.7 трябва да измислят каменна броня. На това ще е доста от полза. Наистина ви казвам. Все пак те ще предпазват малко, обаче трябва да има. Добре. Така, ето, сега ще ви кажа, защото нали в новите версии зомбитата трошат врати. Как да се предпазите от това? Слагате, а пък е красиво, една саксия тук, слагате 2 дърт. Аз пак саксия. Трябва да още едно цветенце. Трябва ви 2 цветенца или там нещо, за да го заседите. После дърво правите капаци, трапдорове. И може би вие се сечите каква е идеята, но аз личен опит го знам, че не трошат трапдорове. Те са уроди. Слагате едно тука и едно тука и през нощта така го оставяте. През деня го пускате и зомбитата не ви трошат вратата. Кажете, идеята не е ли добра? В смисъл, ако някой друг е измислил, не съм го гледал, така че няма да съм виновен, ако не съм гледал друго такова. Виждал съм само за украса как го слагат, но никъде не съм виждал да го ползват. Да ще го пусна на изи. Първо да си пусна това. Капаците, за да ми трошат зомбитата вратата. И защо го пускам на изи. Така, сега малко да решим къщата. Ако зомбитата трошат и трапдорове, това вече. Мисля, че зомбитата не могат през едно купче да трошат врата. Поне не съм сигурен. Но както и да е. Сега още едно купче трябва да го решира. Добре. Значи, сега. Аз съм имал въглен ли? Супер. Ще направим малко торчес, за да осветим къщата. Тука, едно тук. Добре. Сега понеже тук може би ще остана доста време да живея тук. Мисля да по-украси тази къща. Затова, защото няма да правя някаква специална къща. Аз размислих, въпреки че обичам да правя къщи. Добре да направя, да ще остана по-дълго време тук, за да събера доста материали и накрая вече, като съм се развил вече доста. Добре, ще си направя една хубава къщурка. Защото не съм направил план за къща. Не обичам така да експериментирам, защото се получава грозно. Поне на мен не ми харесва как ги правя, като експериментирам. Затова трябва да направя легло. Пишете разни игри, за да правя поредици, нещо в коментарите. Сега пак казвам, много ви моля да сабскрайбвате, да слагате, да се абонирате за мен, за да ми помогнете. Много ще ми помогнете, наистина, ако дадете един лайк на клипа и се абонирате за мен, за да се развия в YouTube. Това да ще ми помогне. Аз естествено съм много в YouTube, профила ми е едва от няколко дена, но това е защото предимно качвам в VBOX и не ми се занимава в YouTube. Плюс това да знам, че в YouTube някой ще хейтне. А в VBOX, в смисъл той там хейтват в VBOX, но в YouTube по-малко. В VBOX като че ли хейтват по-малко. Така, мен се струва. Пак ви моля, абонирайте се за мен и дайте един лайк на клипа.
Така, значи, трябва ми още камък, който няма да събирам сега. Бъкна. Да си направя един чест между другото. Доста бързо свършва дървата. Добре, сложа ето тук. Между другото няма да е пещерата в къщата, няма да ми е мината в къщата. Сега направим на легло. Сега виждам клипа, ще се казва The Start или да, сигурно, или The Shelter. Нещо такова. Сега къде си остава... сещам се. Какво да направя. Но ще трябва доста такива. Ще трябва това цялото да го превърна. Не трябва торове да... Motherfuck. Обърках се. Как си иде? Това беше пълен фейл. Ще направя една стая за леглото. Да, лоша идея. Но къде направя? Ето да речем. Кой ще стане добре? Чакай да ми свърши. Направих трапдорове. Сега трябва да ги използвам мината. Има съм един тапак, мадафак. Как ме доса това нещо. Стига де. Защо направих трапдорове? Добре. Тук саднах вече. Яко. Както и да. Ги използвам за мината и без това трябваха за мина. Защото аз обичам мини. Обичам да правя страпдорове мините си, за да не примерно открия пещера, да не някакъв мингил да не дома. Какво са? Добре. Моя бедрум. Едно дълготин. Може би е як. Не знам. Харесвам. Така си правя. Сега тук да излезнем. Добре, малко думата за тази къща. Сега си преберем нещата. Гонишься за мной неловко. 15-я буба больше, чем твоя ковка. Нас тут двое, это больше, чем один. Колко сега ще го пусна на писмо. Все идет вперед, никто не тормози. За малко само трябва да взема колко. Береги свой аппетит. Лучше не можешь залипать на форумах. Добре. Разжигать улицы этого города. Быть личностью или косить под кого-то. Сопрано. Момент, само да се снимам. И да направя една снимка. Това беше от мен, дами и господа. И пички, и пичове. И сега ще може би ще се взема с обработването на клипа и започването на втория. Ето виждане. Опа, грешен бутон.